Здравейте хора, аз съм Траян и това е първият ми епизод на Clash of Clans. Това е моята база, съжалявам ако има страничен шум, не е по моя вина. И сега ще ви покажа малко за моята база, за моят профил, за моят клан. И да, така. Аз съм Таунхал 8, както виждате, Барбариан, кингът ми е на 8 левел. Когато атаквам, атаквам главно за ресурс, не за купи. И в крайни случаи атаквам за купи. Сега ще ви покажа моят клан. Той е от 31 човека. Лидерът му е Симона. Аз съм ко-лидер. Така, за да влезете в него, трябва да имате 1200 купи. Ще ви прочета малко от описанието. Добре дошли в хаштаг LikeABoss. Кланът е създаден на 17 юли 2016 година. Атаките в Лара се правят задължително. Ако сте искали донейти, трябва да дадете минимум половината от исканото. Приятна игра. Кланът е на 4-ти левел. Аз 2 пъти джойнвам в клана. И да, сега ще покажа Лара логът. 33 от 34. Последния път, когато бях така, беше 17 победи и 2 загуби. Не знам защо е така. Не знам. Ето, сега ще покажем детайлите и моите 2 атаки от Лара. Аз атакнах 4-тият. Аз бях и 4-ти номер. В Ларат атакнах с Валкири, Уизарди, един Лобрейкър, един Барбариан и един Арчер. Първо щупих ексбола. Не знам защо не си го беше прибрал този печага, ама направи грешка. Не съм атакал с Кинга, защото тогава той се апгрейдваше на 8 ниво. И ето сега пускам валкирите. Много са ОП валкирите. Не се наложи да пускам тук Poison спелът. Ами направо валкирите си минаха като багер. Тук ми свършиха спеловете, за което много съжалявам, че така направих. Можеше всичко да се развие по съвсем различен начин. Но не стана така. Каквото ми е било описано да се случи. И тук да се бързаме, защото не става нищо интересно. Така и така до ето този армикен. Сега ще ви покажа и другата ви атака, с която атакувах.
Един момент. Не трябваше това да се получава. Атакувах 8-ият, но не ми изписа, че аз съм го атакувал. Явно нещо се е бъгнало. Очаквам този Air Defense да стане на 6 левел. И чакам, за да мога след това да апгрейдна или King за него, или Wizard Tower, след което ще качвам канони на 10 и това ми е плана и трябва да си апгрейдна Gold Storage и Elixir Storage. Не съм ръж, просто така изглежда, но не съм ръж. Развивам се по съвсем различен начин и за това така изглежда. Нямам билдър, иначе бих махнал. Чудо. Ето това. О, имам армия, което значи, че в този клип ще атакувам. Надявам се бързо да намеря човек. Има малко еликсир. Защо толкова бавно сърчваш? Ето го и нашия щастливец. Надявам се, че ще успее. Ще атакна ето от към тази страна, но първо да видя има ли нещо в клан Касъл. С един лобрейкър, може би. Още един. Не, няма. Да започваме. Пускам гигантите. Сега лобрейкърът. Така, сега уизърди. Кингът. Хилспел. И кингът влиза вътре. Точно така исках да се развие атаката. Поделните какво става? Пускам абилитито на кинга, няма правя грешката да забравя да го пусна. Само смотаняк би забравил, но да не повярвате, и такива неща стават. Не! Плаших се, че ще гръмне. Да, този пичага яхата ги е наредил. Точно тук. Ще вземаме тук с каквото можем. Ще се опитам с 5 арчера да взема Тунхал. Аз няма да мога да взема оградата, ама искам Тунхал. Вау, защо? Натам отидоха. На 74% от атака. 76. Не е двойно, ама колкото да има.
Ай, стар бонус. Найс. И това ще е за тли път. Само да си обера тези неща и спирам.